Около 9 часа тази сутрин фазанът изненадващо кацнал на един от тенис кортовете в града. Той се подплашил дошлите деца и се ударил в близка сграда. Бил нападнат от котки и затова се наложило няколко часа работещите на спортното съоръжение да го пазят, защото всички сигнали, които подали до различни институции, останали без реакция. Забелязаха, че птица се разхожда по централния корт и все пак за малките деца това е събитие. Не е като нещо стандартно, което да го вижда в зоопарка. Все пак това е дива птица, която се разхожда в центъра на града. И жените веднага се обадиха наляво надясно в Зелени Балкани, в Риос. Чакаме се още, както виждате, вие сте тук, никой не е дошъл все още. Сега как ще се развият вече нещата, ние не знаем. Все още не е ясно откъде се е появила птицата. Дали е избягала от зоопарка или мини зоолката в новия парк.